Продължаваме с ремонтите, които в момента вървят. Улица Промишлена. Много се радвам, че колегите са засегнали тази тема в презентацията. Направи се пълен ремонт. Но това, което фирма Trace трябваше да направи, е да имаме образцова улица, по която всички като караме да се радваме на крайния резултат. Тъй като не сме доволни от крайния резултат и причината за това е грешна настройка в машините, човешки фактор включително, тази улица при първа възможност ще бъде фрезована и асфалта ще бъде положен наново за сметка на фирмата, която го изпълнява, за да не тресе по този начин улицата и за да покажем, че общината наистина се влиза в ролята на възложител и няма да оставим нещата без контрол. Тоест, парите не са платени за тази улица, въпреки че тя е направена, в момента хората ще карат по нея, докато завършим останалите улици. И едва когато имаме вече възможност да я затворим за една седмица, смятам, че може да бъде преасфалтирана и всички да се радваме на добър крайен резултат. Също така Анастасия Тошева, знаете, че в момента се довършва и беше ремонтирана кръговото на ново Техпром, вече не е с чували, наистина има направена добра инфраструктура. Също така предстои да бъде направено продължението на Капитан Петко Войвода до булевард Славянски. Улица Княз Борис също ще бъде довършена и ще бъде направена хубава, смятам с добър крайен резултат за гражданите. Отделно от това Патриарх Евтимий ще бъде преасфалтиран от Христо Ботев до Бороиград, за да може там да се оправят всички тези шахти, дупки и всякакви неравности, които ги има в момента по улицата. Цялостно, след ВИК проекта, тъй като в момента завършват вече на повечето места, ще бъдат преасфалтирани Августа Траяна, Бороиград, Васил Левски, улица Гурко, Парчевич и още много малки улички, които в момента няма да изборя, но ще ги видите в следващите месеци, ще бъдат направени така, че хората да видят добър крайен резултат от въпросния ВИК проект.